Здравейте, бандюги! Вие сте с Bandit Adventures и новият ни сезон. Сега се намираме на крепостта Цепина, на връх Цепина и ще се потопим заедно в средновековна България, Второто българско царство. Тук е властвал деспот Алексий Слав, племенник на цар Калоян. Забавлявайте се с нас, а за да не пропускате още такива видеа, се абонирайте за канала ни. Бандюги, искаме да ви покажем една много известна крепост – Цепина. Тя се свързва с името на деспот Алексий Слав, племенник на цар Калоян. Тук няколко века е процъфтявало политически и държавнически. Цялата околия се уповава на развитието на това място. Периода, в който разцъфтява, е средновековието. При цар Калоян се освобождава. Сега ще ви покажа частта, която била изключително важна за поддържането на всяка една крепост и без което е нямал как войните да оцелеят и да опазят западни Родопи. Това е водохранилище. Гледката около крепостта е уникално красива. Елате и се насладете на това място. Намира се в близост до Дорково, както и до Ракитово. Това е вътрешното укрепление цитадела, която защитава замъка. Много е запазена. Тя била разположена на 25 декара. Огромно пространство. И аз искам да ви насоча вниманието, че продължава натам, надолу, има остатъци. Това са основи на представителна жилищна постройка с подземно водохранилище. 12-14 век. Трябва да сме внимателни, защото е доста дълбоко. Не си мислете, че крепостта е създадена при деспот Алексий Слав. Тук преди е имало тракийско селище. Дори и християнска църква 5-6 век. След убийството на цар Калоян, деспот Алексий Слав се провъзгласява за самостоятелен владетел на тази област. Малко по-долу има и хижа. При нея музей, в който са изложени част от разкопките. И би било много интересно и това да се види. Метове и приличат на жилища по-скоро. По-малките заградени части. Но вижте, интересно, където има пораснали дървета, е църква. Ето това също е църква, еднохорабна сапсида. 12-17 век. Вау! Вижте! Интересно. Днес сме изследователи.
когато дойдете на място, усетите, разгледате, виждате истината. Защото много често четем статии, но това не е достатъчно. Винаги, проверявайки на място, намираме повече и разбираме. Основи на постройки 5-6 век. Доста добре изглеждат като за 5-6 век. Това беше всичко от нас за днес. Надявам се да сме ви харесали. Задължително на идване към крепостта Цепина се отбийте в Палеонтологическия музей в село Дорково, където ще намерите останките на мастодонти, които са живяли по нашите земи. Мастодонти? Да, прародителите на слона. Или на мамута. И двете с хубота. Да. Чао!